Здравейте, приятели на Strong Shreds, с вас и Ян Гърков. И Мартин Стоичков. Хора, започваме днескашният влог с нещо много странно, което ще видите в момента. Ще видите малко по-интензивни дишания, като с това нещо целим да... Какво целим реално, Мартин? Ами, целим да направим... Да поемем много кислород и след това да изкараме целия кислород и да задържиме... Добре. Възможно колкото можем. Добре. Ще го правим по моя начин, който ти обясних, или по твоя? Да, по твоя начин. Ако ти ще обясни така накратко, горе-долу да имат представа. Да, значи сега правим около 30, 40, 50 вдишвания, ето такива, издишвания. Целта е да вдишваме максимално много и да издишваме максимално бързо, в смисъл малко по-агресивно. След като ги направим, правим ето това. Издишваме колкото можем и задържаме толкова колкото да излезнем извън зоната си на комфорт. Де факто, примерно 1-2 минути задържате колкото можете, след което поемате отново супер дълбоко въздух и по този начин това, което ще се случи, че ще може да издържите повече време, тъй като до сега сте нямали кислород, тъй като сте го издишали. След като си поемете, имате изключително много кислород в мозъка и в тялото и това ще ви помогне да издържите повече. Отново държим, докато не си излезем от зоната на комфорт. Отново издишаме, държим още един път и след това по-раз опускаме. Дишаме спокойно и просто наблюдаваме какво се случва около нас и реално това служи за медитация. Аз го приемам лично като медитация. На мен така ми действа, правя го един път всяка вечер, реално за да мога да се успокоя и да ми се преспи по-бързо. Наистина доста помага, ако имате стрес във вашата работа, ако сте имали по-интензивен ден, това ако го направите за 5-10 минути, наистина ще ви помогне изключително много да си подобрите ежедневието. Като в началото може да започнете, нали, правите ги 30 вдишвания и издишвания, издишвате, задържате колкото можете, вдишвате, задържате малко, издишвате и почвате нормално, нали? Ние ще направим малко по-занапреднали един вид. Да. За да може да си излезнеме малко повече от комфорта. Да. Така, хора, след като направихме тренировка с Марти, успях вече да отида и да се пострижа. Също така сега, хора, ще чакам Георги и Борката да дойдат вкъщи, защото ще записваме видео за нашия Patreon, който създадохме заедно с тях. Ако искате да ни подкрепите, хора, и ако искате да виждате допълнителен контент, който създаваме заедно с тях на тема взаимоотношенията между мъжете и жените, също така разказваме в този Patreon най-различни случки, в които сме попадали, влизаме в така доста дълбоки детайли. Ако искате да станете част от това общество, което изграждаме заедно с тях, отдолу ще намерите линк, може да ни подкрепите, благодаря ви за което. Също така, след това ще чакаме да дойде в къщи Станислав Чакъров, с който също ще записваме подкаст за Late Night Podcast. Станислав е един от най-исканите от вас гости хора, заедно с Никола Томов, така че съвсем скоро най-вероятно и Никола Томов, Никола, ако гледаш това видео, ще получиш покана за Late Night Podcast или за Strong Shredded, най-вероятно за Late Night Podcast или за Strong Shredded, не знам, ще видим, както и да е. И като цяло днеска разговора с Станислав ще бъде за взаимоотношенията между мъжете и жените, ще си поговорим за това какво е Red Pill и като цяло да, ще стане един доста интересен разговор, който на вас ще ви е изключително интересен, абсолютно съм убеден. Има още една изключително яка новина, а тя е, че Георги Шишков най-вероятно съвсем скоро ще стане атлет на Strong and Shredded. Това ще е първият ни атлет Георги Шишков, наистина е доста яко това нещо. Като цяло това, което трябва да очаквате, хора, от Георги, е едно информационно видео всяка седмица в нашия канал и също така, разбира се, ще го използваме, за да
участва в най-различни фитнес кадри, заедно с сборката. Разбира се, все още не сме на 100% сигурни за контента, който ще правим с него, но това са едни така предположения, които ви нахвърлям, така че да бъдете готови, когато това се случи. И кой наистина, кой би предполагал, хора, че създавайки този канал, след като създам този канал, един от приятелите ми, с които съм израснал заедно от малък, ще си направи свой собствен YouTube канал, ще стане супер известен в България и като цяло в тези среди, и след което ще стане атлет на Strongest Shredded. Наистина живота понякога ни предлага доста интересни неща и аз съм изключително благодарен за абсолютно всичко наистина хора, което се случва около мен. Наистина живея живота на мечтите си, нещата стават все по-яки, все по-добре и хора, наистина искам да ви благодаря на вас, че ни гледате, защото каквото и да правим, ако вие не ни гледате, реално ние няма да може да ги правим всички тези неща. Така че изключително ви благодаря за подкрепата, благодаря ви, че лайквате видеата, че коментирате отдолу всеки път. Това наистина помага за развитието на този канал, така че оставете един коментар за мен, след като видите това нещо. И така, хора, оставям ви, чакам Георги и Борката да дойдат и започваме подкастите. Истината е, че в момента мъжете сме с това мислене, женско мислене. Ако аз си дам моето тяло, е изневяра. Така че ти отиваш и си взимаш нечие тяло. И защо, например, твоята жена да я пука за някаква, примерно, чил си в Тайланд, направил си някакъв фън с някаква. Ти няма да умреш за нея. На тебе не ти пука за нея. Защо на твоята жена трябва да ти пука за нея, като ти вкъщи не си довел нито болест, нито дете, нищо. И за твоята жена нищо не се променя. Ти пак показваш своя комитмент към нея. Бай да бе, моята приятелка не ти харесва дрехите. Мисля, че това също допринася. Да, каза, че много изсипан ходи. Да, прекалено широк. Да, също, че прекалено широки дрехи носиш. Аз, в принцип, или нося супер широки, или по мен. Еми, то и аз така правя. В принцип, ама да, пред хора са. Само с дрехи по мен. Не, аз. Това се кефа на всякакъв стил, смисъл. Миксирам ги. И аз за вкъщи. Благодаря. Благодаря. Така, хора, на следващия ден сме и да, започваме да влогваме. Току-що, между другото, хора, прочетох коментарите под подкаста с Стан. Като цяло, хора, исках да ви благодаря. Никога не съм предполагал, че толкова много хора ще искат да се застъпят за мен за подобни неща. Но като цяло, хора, имайте в предвид, че аз наистина не се интересувам от това какво другите хора си мислят за мен. И като цяло, в случая, това, което мога да кажа, че аз самият за себе си знам, че се обличам доста добре, имам доста добър вкус за дрехи. Моите приятели, повечето ми приятели, когато отива да се обличат, винаги ме викат с тях, защото просто знаят, че имам добър вкус за дрехи. Това, че нося широки тениски, не означава, че нямам вкус, просто си имам свой собствен стил. Обичам да нося дрехи, които са по мен, тениски по мен. Също така обичам да нося по-широки тениски, обичам да миксирам най-различни стилове. Също така видях, хора, че изключително много ме защитихте под някои от видеята с Георги Шишков. Там вие ме защитавате един вид за това, че той се е базикал с мен. Хора, имайте на предвид, че като цяло никой не може да се базика с мен. Имам предвид хора, които не са в моят кръг. Няма как да се шегуват по такъв начин с мен. Просто с Георги сме израснали ето от такива. И вие сами разбирате, че няма как да не се шегуваме с Георги. Просто и двамата сме такива характери. И като цяло може да не се притеснявате, никой не се държи лошо с мен. Дори напротив, аз в повечето случаи винаги се шегувам с хората и това нещо е окей. Не се притеснявайте за мен. Просто исках да ви благодаря, защото ми стана едно такова мило, когато четох коментарите. Наистина ви благодаря, хора. Така че, хора, моля ви се, не хейтвайте Стан за подобни неща. Аз не му се сърдя за абсолютно нищо. Дори напротив, благодарен съм, че дойде и че участва в нашия подкаст. И наистина съдържанието, което той даде в този подкаст, е изключително добро, така че ви съветвам да отидете и да изгледате подкаст, защото наистина има изключително интересни неща, които той сподели с нас и мисля, че на вас също ще ви бъде интересно да ги видите, както беше за мен.
Така, хора, пренасяме се директно на морето. Тук слагам край на този влог. Следващия вторник очаквайте влога да започне от морето. Заедно с Атанас Велев сме. Сега отиваме на едно дневно парти, така че другия вторник да очаквате влога да започне от морето. Stay strong and stay shredded!